Природо-математическата гимназия Нанчо Попович, град Шумен, е едно от най-авторитетните и търсени училища в района. Създадено преди повече от 180 години като начално училище за момичета, свързано с едни от най-ярките имена на нашето възраждане, днес тук ежедневието е забързано, интересно, въвеждат се експериментални програми, нови модули, учат се чужди езици, дават се знания на всички, които искат да успеят. Казвам се Миглена Атанасова Минчева и съм ученичка в 12 Б клас на Природо-математическа гимназия Нанчо Попович, град Шумен. Смятам, че езиковото образование в нашата гимназия е на едно много добро ниво, което ни позволява след това да се реализираме успешно и да постигнем своите мечти. Моята мечта е България да стане едно по-добро място за живот, за младите хора, да бъде по-спокойно място за реализация. Това е моето училище, защото аз се интересувам от математика и чужди езици и смятам, че тук подготовката е най-добрата в нашия регион. Казвам се Габриела Георгиева Тодорова и съм ученичка в 12 Б при Природо-математическата гимназия в Шумен. Занимавам се с дебати от 4 години. Това е мое хоби и много любимо занимание. И определено разшири много кръгозора ми и знанието ми в много сфери от живота и комбинирано с знанията ми по чужди езици, които още от 5-ти клас много добре развивани, когато постъпих в това училище, ми дадоха шанса да взема участие в един летен международен институт, обучителен, Бенджамин Франклин институт, който е организиран от Държавния департамент в САЩ. Казвам се господин Тонев и заедно с моя съотборник Иван участваме в клуба по дебати от 4 години, като сме участвали в множество национални състезания и регионални състезания по дебати. Това е последната ни награда от националното състезание по дебати. Участието в клуб дебати провокира творческото мислене на младите хора, спомага за формиране на активно гражданско самосъзнание. Аз съм спечелил сребърен медал на младша Балканска олимпиада. Аз съм участвал на няколко национални олимпиади, както и на международната олимпиада за деца до 15 години и имам бронзов медал. Аз преди няколко години имам бронзов медал на Балканската олимпиада по информатика и последните 5 години съм редовен участник на последния национален кръг на националната олимпиада, както и последните 2 години съм в отбора на града на международното състезание Джон Атанасов, което се провежда през ноември месец. Ние двамата сме представители на националния отбор по информатика за С група, което са ученици от 7-8 клас. След като завърша обучението си в гимназията, съм се ориентирал към София и като цяло към университети в България, защото ми харесва страната ни и напукна всички, които отиват на всякъде по света и казват, че там е по-хубаво. Аз мисля, че тук е по-хубаво. В тази стая в момента са най-добрите от нашето училище, най-добрите от града и най-вероятно от областта, ако не и в страната. Това са представители на отбори по информатика, математика и естествено и на природните науки, защото това все пак е гимназия, която е с природо-математически профил, не само математика и информатика. Аз участвах в Националната олимпиада по химия миналата година, както и на националното състезание. Идеята е да вляза в университет да изучавам медицина, след това специализация и надявам се след няколко години с бяла престилка и стетоскоп на врата. Избрах да уча в Природо-математическата гимназия Нанчо Попович, град Шумен, заради високите стандарти на обучение, всестранната култура и знания, които получаваме. Всичко това ни дава шанс да продължим нататък в университет по избор и по-късно да се реализираме във всяка една област, която пожелаем.